Здравейте в бокс, аз съм Веско Дето Смено и това е първи епизод Оцеляване с мен. Това е синглплеер и ние ще покажем моята къща. Така, и това е тя. Аз съм самотен остров. До мен има един малък и един по-голям от там. И съм решил още какво ще направя. И да, това ми е къщата. Сега ще покажа какво има честовете. Направих преди да снимам. Не знам, защото така ще ме мързеш да снимам, когато я правих. Да. И това са ми честите материалите от къщата. Ето. Тук са ми саплингите и лилиите. А тук са чудовища айтеми. Тук в тези често е празно. Са тук да бъдат трудите. А тук да оръжата и още нещо. Така. Направих си една горичка. Ето тук. Пораснали с дърветата. Да, печката може да се тук. И има 5 айрон и стон. Така. Стон ще го оставя ето тук. И сега ще си направя кирка. Или нещо. Не, меч ще си направя първо. Така. Iron Sword и точно една кирка. Оп. Ето така. Окей. Този епизод няма да е много дълъг. Защото в момента е 3:47 вечерта. И не знам какво да правя. Затова реших да снимам клип. Това няма никакво значение. Също оставя тук това. Ето има карта. Обиколил съм почти навсякъде, но имам още много място. Да, тук ми е острова на моя, къде се показва. Така. И следващия епизод може би ще направя градинка някъде тук. Няма да е много голяма, де. Но не знам, ще видим. Шуракин мисля, че имам някъде. Но не, нямам, бъркам се. И тези печките и крафтебъл ще ги усечи и превърба вътре. Някъде тук ще са, не знам, още не съм измислил къде. И да. Може би ще направя или мост, или тунел отдолу, се свърза в този с това малко островче. Ето, сложих този човек се спава чудовища. Ето тук сложих торчове. И така ми изгледа къщата. Моят остров е почти най-големи от всичките. И сложих на него. Още го намерих. Видях, че има две дървета. Щупих листата, им паднаха саплинги и ги засях. Те взеха, че пораснаха. Имах късмет, поне бяха две различни дървета. Бяло и кафяво. Да. Да пребера пръчките. Оп. Така. Мапа. Не знам. Ами може да това ще бъде първи епизод. Нищо няма правя в момента. А втория ще копая. Или нещо подобно. И да. Ми добре бокс. Чао.